В динамичното ежедневие винаги търсим удобство на предлаганите услуги и ви предлагаме безплатно посещение с този демо автомобил. Правим презентация на нашите помпи. Това е перисталтична помпа за фармацевтичната индустрия. Може да се използва и за хранително-вкусови приложения. Дигитален модул за управление и калибриране. Главата е много лесна за зареждане според нужния дебит и нужното налягане. Това е помпа на SPX APV, центробежна хигиенична, нераждаема е и е подходяща за пренос на мляко и на масла. Главно за хранителната индустрия се използва, има и самозасмукващи варианти. Това е зъбна помпа с магнитно задвижване. Направена е за транспортиране на агресивни флуиди. Зъбните колела са неметални, карбонови са, с тефлонови включвания. Магнитният съединител е задвижване, което е напълно отделено от хидравличната част на помпата. Предотвратява се всякакво изтичане на флуид от хидравличната част към задвижващата или към околната среда. Това е мембранна дозираща помпа, подходяща за дозиране в най-различни количества, от ниски до високи налягания. В хранително-вкусовата промишленост се използва, в преработката на отпадни води и има дигитален модул, който позволява регулирането на дебита, калибрирането, регулиране на работата на помпата според работното налягане. Това е ротационна обемна помпа, подходяща за пренос на всякакви флуиди, от ниско до високо вискозни, съдържащи твърди частици, запалими, хигиенично изпълнение също се предлага. Това е перисталтична индустриална помпа, подходяща е за пренос на утайки, шлам, като цяло в пречистването на отпадни води доста се използва. Различни маркучи може да се използват, кои да има контакт само с маркуча, с никоя друга част на помпата. И задвижването позволява регулирането на честотата, което променя оборотите на помпата. Там, където сте вие, идваме ние.